купува, ще им харесва ли, няма ли да им харесва. Не случайно, масово аз като попитам и днеска, нали, беше също. Почти ги няма все още. В среден мениджмънт и в ключови служители са я двама, я трима във всяка една компания от 200 човека. Т.е. под 1%. А те са бъдещето и ние живееме тяхното време, не те в нашето. Поради тази причина са толкова уверени, нахакани и нямат казус. Те не държат да работят във вашата фирма. Те не държат да работят с вас. Те нямат казус. И това е нещото, което ако си тръгнете с това виждане от днешния ден, тези 2 часа са си стрували. Ще мина на този слайд и после ще се върна на Алфа. Насладихте ли се? Не, ще изчакам. Аз ще спък тук на 5-я етаж, вие да се оправите после. Така. И закъсняваме с половин час, но той вие го вземате. Не сте виновни. Не сте виновни, всичко е точно. Така. Тръгнаха си 2-3 мелиняли да си вземат децата, но това е нормално. Така. Защо показах тая картинка? Всъщност едно от много важните неща е да имаме така наречената поколенческа емпатия. Нито аз ще стана милениал, нито милениала ще става хикс. Но трябва да приемаме другите с тяхното различие. Тоест, всяко едно поколение има силни страни и слаби страни. Всяко едно поколение има своите специфики. И когато приемаме хората такива каквито са, не се карат Гошо и Пешо, а се кара Хикса и Игрека. И тогава вече нещата са по-лесно изгладими за бъдеще. Защото когато обърнаме нещата в конфликти в работата с екипа на личностна основа, те се запомнят. Поколенческата емпатия става все по-важна и по-важна. Защо? Защото, всъщност, замислете се, компаниите нямат възможност в момента да бъдат ориентирани само към едно поколение. А когато вие може да продавате един и същи продукт с различни послания към различните поколения. И когато развиете в себе си поколенческата емпатия, първо ще ви бъде живота по-лесен вкъщи, ще ви бъде по-лесен с колегите и ще можете да генерирате, да имате в компанията диверсификация на поколенията и т.е. всеки да си казва това, което мисли, за да може да имате по-устойчив бизнес за бъдещето. Защото колкото по-сме ориентирани към една компания, към едно поколение, толкова сме по-неустойчиви. И за мен това е много бъдещето. Тоест, ние да приемаме другите на база тяхните поколения, такива, каквито са. Мазетовете били не знаели нищо. Хубаво! Само ще ви кажа един пример. Тук карам, отивам да закарам дъщеря ви в Милано за втората година, а лището от магистралата е изхвърлено. Стигам до бариерите, отзад 3 коли веднага се набърват. И аз разбирам, че нямам картонче, с което да плата. При което супер бесен от цялата тази работа, излизам отвънка и почвам да прескачам като кон 4 бариери, докато стигна до някакво лице там, някаква будка. Разбирам, че има червено копче, което трябва да натисна и срещу скромните 98 евро, които ги плащам на момента, с карта ще ме пусне нататък. Правя го това нещо, при което дъщеря ми, която седи до мен, казва:
Тате, то също с чат GPT ми каза за червеното копче. Значи, тя може да не знае, но питайки разбира това, което аз разбрах, скачайки през 4 бариери и изнасяйки псовните на половината неаполитанци, които се редяха зад мен. Всяко едно поколение си има своите плюсове и своите минуси. И се връщам на алфите, само с 3 приказки. Значи това е най-охраняваното поколение. Те го охраняват като престъпници, нали, Мадуро не го охраняват сигурно. Това е поколението, което е изведено безопасността като култ. Оня ден гледаме и 5 годишни такива. Значи колелата са им високи 25 санти. Обаче те бяха с каски, подлакътници и на коленки. То, ако падне от това колело, най-много колелото да го удари по главата, отколкото то да се нарани. В същото време, колко от хиксовете са карали лагерници? Как? Карали сме? Трябва да е бейби бумър. Как бе, аз карах лагерна. Това е една количка. Това сравнение с сегашните стандарти си направо камикадзе. Друг пример за безопасност на това поколение е всяко едно дете бива заведено до детската градина и училището и докато не се покаже или не му провериш локацията, и си тръгва. Но от друга страна, милениалите ги възпитават да са мултифункционални, т.е. учат английски, плуване, танци, пияно, пилот за хеликоптер и други неща. Бащата милениал е менеджер логистика основно. Това много разбира. И всъщност, знаете ли, понеже често ми се случва, говоря си с собственици на фирми, и когато един Хикс каже: Гетов, извинявай, ама трябва хубаво си взема децата в 6. Жена му е Y. Иначе, ако жена му е Хикс, вика: ти до вечера, нали, тук ще спиш. Ще ходим да пиеме някъде. Е, смисъл да си поприказвам. Защо го казвам? Когато имате смесен брак между две поколения, преливат се ценности, за да може то да бъде устойчиво и да могат да живеят заедно. Тоест, мъжа Хикс придобива специфики и характеристики на мъжа Y, а жената Y почва да има някои характеристики на жена Хикс. Така. Да се върна на алфите, учат много бързо, от вятъра, от слънцето, от интернет, от всякъде. Това ще бъде първото поколение от новата цивилизация. Т.е. тези, които ще имат чипове, които ще индикират за потенциални диабетни шокове, прединсултни, прединфарктни състояния. Т.е. това е поколението, което за тях ние живееме не с динозаври, а преди тях. Защото не им трябва. Имат си родители, които им ги връзват. Обувки без връзки. Така. Това беше от мене за днеска. Благодаря ви много. Надявам се Ако смятате, че мога да съм полезен във вашите екипи, ще се радвам да се намериме отзад, да си размениме контакти, да си направиме срещи. Иначе отзад има книги мои, които може да си купите. Колонката на Гетов е мой блог. Всеки понеделник излиза, вече 267 седмици. Това са първите 101. Аспект, общо взето някой като ме ядоса през седмицата, в неделя го пиша, понеделник излиза, даже някой ми се обаждат и ми го казват. Узбекистания нямам тук, моите теписи. Свършиха. Аз от 4 дена обикалям нагоре-надолу.
Така и това е книгата на тази тема "Пропастта между поколенията", също я има. Всеки, който си я купи, ще получи посвещение. Благодаря ви много, бяхте прекрасни. Бихте търгал бих по емоции. Благодарим ти, Любо, за естествено най-добре поднесената лекция на тази тема. Аз вече мисля, че четвърти път я слушам с интерес. По реакциите на нашите гости разбирам, че на тях им беше интересно. Затова съм при теб, за да ти връча този благодарствен сертификат на целия екип на СОС Детски селища. Тук някакво маничко. Благодаря много. Благодаря ви. Също искам да благодаря на хотела. Тя обаче беше Теди много ангажирана и тръгна, така че получи нейния сертификат. Сега да благодарим и на нашият музикален помощник, диджей Венци. Благодаря ти, Венци, че правиш това нещо за нас. Много благодаря. Но все пак моето присъствие не е толкова значимо, колкото това на господин Гетов. За това моля тези аплодисменти, които отправихте към мен, още не пъти да отправите към мен. Нека отправим и аплодисменти към прекрасната госпожа, която ни събра с тази изключително благородна кауза. Така че аплодисменти за госпожа Вечера. И понеже ми в едната ръка микрофон, аз не мога да ви аплодирам, но приемете просто отправете аплодисменти към вас и към нещо хубаво за кауза. Към вас. Прочетах тук, че господин Гетов така диференцира поколенията, но аз като го чух как говори на един дъх, някак си получих едно поведение, сякаш поколенията са свързани един с друг. Прав ли съм, господин Гетов? Ще ме, да. Да, благодаря. Може би така малко с хипноза въздействахте на всички нас и затова може би аз така реагирах в този момент. Благодаря още един път за поканата. Сега, поздрав към нас. малко ще ви отдалечим от темата, няма да ви държим много, но в днешния ден в Виена едно невероятно българско момиче ще бъде Поколение Z. Да, поколение Z. Ще бъде на полуфинал, така че на всичкото отгоре тя ще бъде първата изпълнителка. На всичкото отгоре тя събра рейтинга на журналистите, пребиваващи там, както и на тези, които определят рейтинга на изпълнителите. Тя е с 85% на първо място в момента, а 50% от задължителния вод се дава точно от журналистите, така че тя има един прекрасен анонс, наистина да спечели или просто да направи едно великолепно представяне. И поведение на госпожа Дечева, тук малко съм промотър, да ви кажа, ако имате възможности, ние бихме се радвали чрез вашите близки познати, които са в Европа, да дадат своя път за нашата бърза. Звънете на вашите роднини, деца, Z или милениуми, няма значение. Звънете да пускате СМС и с тази Така че, песен. с тази великолепна песен закриваме това невероятно мероприятие и ви желая здраве, просперитет и успехи. Благодарим ви!